100 града в над 80 страни в света. Основател на изложбата «Изкуството на Джун Шан Жен» е професор Кун Лун Джан през 2004 година. Вдъхновен от лични преживявания, той събира група китайски художници и заедно създават този неоренесансов проект. Той съдържа предимно маслени творби, живопис, китайски акварел, куприна и калиграфии. Авторите са вдъхновени от традиционната практика за личностно подобрение Фалунг Дафа. Тематиката на творбите е затрогващо лична и разкриваща вътрешния духовен свят на художниците, съпричастни в нарушаването на човешките права. Основавайки се на традиционни класически похвати, 20-те творци на изкуството Джун Шан Жен наблягат върху играта с светлосенките, усъвършенстват геометрията и линиите с цел да задълбочат значението и да добавят силата на емоцията към обекта на картините. Тази уникална изложба показва силата на духа и способността на човешкия род да устоява на злото. В унисон с традицията на китайските будистки, даоистки и литературни изкуства, изкуството на Джун Шан Жен се стреми да издигне изцелителната сила на морала и добродетелността. Художественият поглед към човека и божественото предлага ново разбиране и оценяване на тази връзка. Безкрайната чистота на вътрешното съзерцание и умиротворение, излъчвана от авторите, е причина много посетители на изложбата да споделят усещане за мир, спокойствие и красота, изправени пред тези произведения. Величието от победата на добродетелта във всяка една картина от изложбата прави всеки посетител съпричастен към значимите общочовешки закони – истинност, доброта, търпение. Изложбата е от Гърция и гостува в страната ни за втори път при първото посещение у нас през 2007 година. Тя е посетила София и Пловдив. При настоящото си гостуване в България изложбата вече е посетила Балчик, Добрич и Бургас. Единствено в Пловдив тя ще остане две седмици от 9 до 27 май. Следващите 3 месеца предстои тя да бъде представена и във Варна, Стара Загора и София. Добър ден, студиото на Радио Пловдив. В 13-я час гостуват Керка Кунчева и Ана Терзова. Добър ден. Сътрудници от екипа по организацията на изложбата «Изкуството на Джун Шан Жен». Както вече казахме, в превод от китайски «Истинност, доброта, търпение». Тази изложба наистина е обиколила света. Това е много сериозна цифра. 800 града и 80 страни. Почти целият свят. И сега за втори път в Пловдив гостува. Кажете, обяснете първо с няколко думи, какво представлява системата Фалун Гонг, която е вдъхновила тази изложба и това изкуство по принцип, и защо е толкова страшна за китайските власти, които я преследват безмилостно и неуморно. Здравейте на слушателите на Радио Пловдив, от мен Керка Кунчева. Ами ако мога така с няколко изречения накратко, това е древна система за усъвършенстване, която в момента е адаптирана от създателя. Не е религия. Не е религия, система, метод. Подобно... Можем да кажем, че е метод, да, за подобряване на характера, по-точно даже съзнанието и тялото. Само, че тя разполага... Медитативна система. Да, има едно медитативно... Има упражненията, някои от тях са медитативни, но основното в системата са точно трите принципа, както е озаглавена изложбата – истинност, доброта и търпение. Практикуващите и създателя на системата вярват, че това са трите принципа – истинност, доброта и търпение, че това е характеристиката на Вселената. И целта на практиката е, асимилирайки се с трите принципа, т.е. прилагайки ги чрез действия, мисли, поведение в ежедневието, ти да се асимилираш все повече и повече с Вселената. По този начин
Целта, крайната цел на практиката е да достигнеш първоначалната си същност. Същност от там, откъдето си произлязал като, как да кажа, като, по-скоро като божествено същество, отколкото като човек, и да получиш просветление. Това е крайната цел на практиката. Да затрептиш, тъй да се каже, на една и съща частота с Вселената. Да. Другото, което като допълнение към това е, ако можем да кажем, тези три принципа, които се следват, и наистина те са основата на цялата практика, са петте медитативни упражнения. Те са много лесни за учаване и в цял свят се играят от практикуващите в парковете на открито наживо. За разлика от Китай, където е забранено всъщност да се играят по този начин упражненията сред природата. Защо е забранено в Китай? Нещо да празрес с тай чили? Явно да, явно има някакви по... истината излиза наяве. Преследването започва 99-та година. Практиката... Това е интересно, защото 99-та чак изведнъж штракват с пръсти китайците и казват: я, тук има нещо, което трябва да преследваме, което дълбоко ни вреди. Какво? Тя е създадена, т.е. започва да се разпространява 92-а година, 1992 година, от създателя на практиката, който всъщност поднася на човечеството на готово тази велика система, която всъщност е завещана от неговите учители. Тя е древна система. И за първи път човечеството има шанс да получи практика за усъвършенстване на високи нива. За разлика от други, защото много често хората питат каква е разликата между Фалун Дафа и други такива подобни, нали, йога, да кажем тайчи. Тук не става въпрос за лечение на тялото, за лекуване на болести и поддържане на здравето. Тук става въпрос за усъвършенстване на много високо ниво. Нивото на Вселената, пак казваме тези три принципа. Да. И практиката набира голяма популярност. До 99-та година милиони стават практикуващи. Всеки, имаше статистика, това е всеки, кой е китаец, всеки, няма значение, милиони. Това прави впечатление на правителството, на китайското правителство. Първоначално създателя на практиката дори е обявен, получава множество награди като най-добър чигонг или цигун, познат в България, да, майстор на годината, защото виждат, че хората стават с много по-добър морал, справят се много добре на работното си място, стават по-търпеливи, не влизат в конфликтни ситуации, толерантни. Здравната система печели много, защото те спират да боледуват, тия хора, по някакъв начин. Всяка сутрин стават преди работа си, правят упражненията по парк и така нататък. И едно от обясненията е, че тази ескалация на практикуващи милиони, управляващите са видяли в това число, огромно число, което, нали, не плаща членски внос, знаете, на партията. Това са хора, които вярват в, както християните вярват в християнските добродетели и морал, те вярват в ненасилието, справедливостта. Моя мъж го тълкува много лесно, моя мъж казва. Така, защото много хора са го питали и него, той също спазва тези три принципа. Са го питали, той си го обяснява: ми помисли си, вика, каква армия тия хора, ако всички станат практикуващи, каква армия ще има тая държава, нали? Но това се разбира... Това е едно така интересно обяснение, което може би имам своите дълбоки основания. Защото как така без армия? Може. Примерно, да, но той едно от най-традиционните, как да кажа, най-близкото обяснение е това, че толкова много милиони практикуват Фалун Дафа, вярват в тези три принципа на Вселената, по някакъв начин китайското... Вместо да вярват в парите, и червеното точно така. Тефтерче на Мао. Много точно го казахте. Това е всъщност причината, която се разпространява като една от главните причини. И тогава Дзян Замин, той е всъщност този, който тогавашен ръководител на Китайската комунистическа партия, създава едно специално управление, 6-10, мисля, че беше, което е нещо подобно, аз пък си го обяснявам лично, мога да споделя с слушателите, както Хитлер имал специално такова звено, което да се занимава само с преследване на Фалун Дафа
И в това управление 6-10 има специални хора, които отговарят за това и започват да извършват репресии, да, и така нататък. Да. Аз мога да допълня, че всъщност едно от нещата, които така може да съвметне тук, е много подходящо, че това фаундафа или тази практика се разпространява и сред партийните членове на самата партия. Което и в армията. Е било най-големия. И армията, да, вече наистина. Да, да, да. И мисля, че оттам тръгва така основанието им за тревога. Да. И много висши така партийни членове са били докоснати до тези принципи. И се отказват от партията. Абсолютно. И мисля, че оттам тръгва това притеснение, да, всъщност. Ясно, да. Дори самия Кунлунджан, да се върнем така малко на изложбата, ако разрешите. Ма разбира се, да, най-вече на изложбата. Мога така да споделя за него, че той е много известен скулптор с много постижения, допринесъл много за Китай, за китайското изкуство като цяло. Заемал е поста директор на Института по скулптура към Института по изкуствата на Шандун, както и директор на неговият институт за изследване на културата. Носител на множество награди за Китай и не само за Китай, но и за целия свят. Но през 2001 година Джан е затворник на съвестта. Дори и той, при положение, че е бил такъв от скулптор и художник от такова високо ниво, е бил затворен в трудово в лагер, изтезаван, измъчван и е бил осъден на 3 годишен затвор. Но благодарение на канадското правителство той бива освободен и през 2002 година създава този културен арт център за изящни, да, изкуства, традиционни изящни изкуства, и решава, че това, което той е преживял, и много така други хора, художници също, той ще го разкаже чрез изкуството, използвайки изкуството да разкаже своята история. И което така се е прави. Прави, да, да. Тази изложба, да, може да бъде видяна в галерия Пловдив, да, до 27 май. И доколкото разбирам от всичко това, което си говорихме досега, целта на тази изложба е, основавайки се на принципа Джан Шан Жен, истинно, доброта, търпение, да обърне внимание с средствата на изкуството, да, върху тежката съдба на тези хора, които са се осмелили абсолютно миролюбиво да противоречат на една червена и жестока система. Да, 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 точно така. Бих искала да вметна точно тук за тези, всъщност, зад всяка картина стои лична човешка история, и това са наистина истини, разказани чрез четките и чрез инструментите на художественото и изящното изкуство, за които Ани ще ни разкаже повече за техниките на това изкуство, но тя е много силна, наистина лична и затрогваща. Аз, която по принцип не съм много емоционална, една от картините, когато подреждахме изложбата, ме разплака, просто като погледнах в очите на там една майка, изобразена с сина си, бащата е загинал в такъв лагер, да, тя се казва Върни се, татко, Come back, daddy. Тази картина, поглеждайки всъщност в очи майката, която е изобразена всъщност, да, аз се разплаках, но това не бяха такива сълзи на... Тоест, то стана толкова спонтанно, изневиделица, и други хора споделят точно това, посетители на изложбата. Има при мен тук, има над 40-50 изказвания на общественици, кметове, държавници от всяка една, да, страна, където е била, и са много силни. Щом е преминало с такъв успех в, да, толкова много държави, да, цивилизовани, да, и посетила над 800 града и продължава вече колко години това? Това е 14 години, да, значи е нещо, което определено пловдивският ценител на изкуството си струва да види. Абсолютно. И аз ви благодаря за това гостуване и тази препоръка. С удоволствие ще посетя изложбата и ще заведа и детето си да... Тя е с такива художествени наклонности, моята дъщеря. Разкошно. Да. Непременно ще дойдем да я видим. Към което предполагам ще се присъединят и много от нашите слушатели, които обичат изкуството. Благодаря ви за това гостуване. Ние благодарим. И ние благодарим. И заповядайте пак.